кога българските моряци от Мариупол ще пристигнат в България? Къде се намират те в момента и кой всъщност ги изведе? Украинската страна или руската страна? На този въпрос не мога да ви отговоря, тъй като въоръжените сили не са страна нека да го кажем така, това извеждане. Така че не мога да ви дам отговор. Все пак сигурно имате информация като заместник началник. Да, имам информация, че хората са добре и че всички са живи и здрави. Чрез съобщение в Телеграм, Външното министерство на самопровъзгласилата се Донецка народна република съобщи, че чуждестранните моряци са настанени в хотел и им е осигурена прехраната. Съвместно с нашите руски колеги възнамеряваме да направим всичко възможно, за да върнем възможно най-скоро всички евакуирани от Мариуполското пристанище граждани у дома при техните роднини и близки. Тази информация беше публикувана и от посолството на Русия в България. Това е ярко доказателство, че държавните институции работят. Както виждате, капитана на кораба остава последен и това е традицията. Пожелавам му здраве, силен дух. Моряците вече са се свързали със своите близки и са ги уверили, че са добре. Намират се в хотел в Донецк. Надяхме писано да чакат. Събрали са си куфарите, тези 15 човека, слезли са от кораба. Явно може би са били в непосредствена близост с частите на Донецката армия и са отишли при тях и са им казали, че искат да се евакуират. Съответно те са приели на драго сърце тази идея и са казали, дори цитирам, какво чакахте до сега. Тези генерали с лампази, както сега показахме един такъв, много жалък човек. Той беше с някакви звезди, с някакви лампази, генерал, не знам как. Той се държеше като слаб ученик от начално училище, който не си знае урока. И се чули какво да каже. Това ли са хората, които в момента защитават нашата сигурност? Значи ние сме абсолютно в момента с оголени, с свалени гащи. И начало на нашата национална сигурност стоят такива жалки хора. Добре е, че поне от време на време те се показват по тези медии, защото тези, които са ги снимали в тая телевизия, те не са очаквали, че този човек ще бъде толкова жалък. Те просто не са очаквали. Но тя даже се опита да му помогне, вика, ма все пак някаква информация сигурно има. Не успя, да. Но само го довърши всъщност. Не се получи, да, защото той казва, това не може да обсъжва. Нещо подобно, по памет го казвам. Две страни в спасяването. Значи в спасяването на нашите моряци има две страни. Толкова се обърка човека. Аз предлагам да видим отново материала. Каза, че нито една от тях не е българската. Не може нещо, едва ли не да вземем страна. Ама чакайте, нашите моряци не са военна страна, някъде в някакъв военен конфликт. Имаме спасяване на хора, които са в нужда. Какви страни, за какво става дума? Моето обяснение е, защото на нашия екипаж им е казано тук от България, стойте там и не излизайте. Има мини е такива глупости, тези лъжи, които ги слушахме от Кирил Петков, от който си искате, от министър-председател, от всички тези, които сега са на власт. И сега виждаме един жалък човек в генералска униформа, който би трябвало, значи, той е толкова несъстоятелен човек, той е неграмотен, аз такъв човек не знам как е станал генерал. Как такива хора защитават нашата сигурност? Ма по-добре да нямаме генерали. Извинявайте, това е обидно за всички нас, за цялата ни нация. Излиза някакво недоразумение, някакъв абсолютен несъстоятелен човек, някакъв глупак излиза и казва, ами те тук да изрича нещо, две страни, какви две страни? Имаш да спасяваш 17 човек. Кирил Петков излъга, че сме пратили специални сили. Не сме пратили. Накрая ги спасиха милицията на Донецк и руските военни части. Това е истината. Нашите власти ги е страх. Те не могат да се обърнат езика да кажат това, че руснаците са ги спасили, защото да не им се скара от посолството американското, как се казваше, да, Мустафа ли беше Хаджи, каква беше Мустафа? Да, водещия направо му се. Сулейман ли беше Мустафа? Това е езика да произнесе донецката. Добре, сега моят въпрос е, какво ще направят тези, които искаха да гонят руската посланичка Митрофанова? Няма ли някой поне да напише благодарствено писмо, да каже вашите военни части спасиха нашите моряци? Благодаря. Точка, само това. Много добър въпрос, между другото. Наистина много добър въпрос, защото... А пък след това, ако искат да изгонят, да благодарят за това. Кирил Петков и позиция са две неща, които никога не се пресичат. Те са като две успоредни линии. Там няма позиция. Там има бръщолевене, което е конюнктурно. Днеска казвам така, утре така.
и разчитам, че ще ме държат на власт. Кои ще ме държат на власт? Американци. Защо ще ме държат на власт? Защото им нужно, нужно им е да поддържат този фронт срещу Русия. Само че този фронт срещу Русия вече се издънва. Те това не могат да разберат. И времето им свършва. Приключва. Много бързо ще, ще приключи. По-бързо, отколкото предполагат. И тогава американците ще кажат, ами вече не сте необходими. Не ни трябвате. Много. Да. И ще ги изхвърлят точно като салфетки, с които се избърсал, изсекнал и си ги изхвърлял в буклука. Това ще се случи с всички наши. Между другото, тук визирам и така речето опозиция от ГЕРБ, защото те не са по-различни. Те просто се борят кои повече да се сложат на американците. И едните и другите ще бъдат употребени като салфетки. Въпросът е какво ще правим след това? Какви начини ще намерим ние българите да се управляваме от хора, които ако може да поддържат българския суверенитет и нашата самостоятелност и нашите интереси наистина да ги поддържат. Не само да се говори по чуждите студия. Освен това, тези мери, които са чуждестранни, аз лично бих предложил, ако са в парламента и ако ме изберат, закон, с който се забраняват чуждестранни собственици на български медии. Това би оправило нещата, може би, генерално. То е напълно логично. Генерално. Просто за да са български медии, не трябва може да има чуждестранен собственик на медия, която излъчва на български език. Точка по въпроса. Айде да видим кой ще бъде против, кой ще бъде за това.